Ели, защо реши да си правиш зъбите? Винаги, когато съм била по-малка, дори преди това, след това, самата ми усмивка не беше красива. Не можех да се усмихвам, не смеех много да се отварям устата да говоря, понеже зъбите ми бяха криви. Пробвала съм с шинин, не ми хареса болката, не ми хареса изместването, в което се получи. Самата пигментация на зъбите беше доста с тетрациклинови отцветяване. Да. Това е нещо, един случай, в който пациентът просто няма избор, не зависи от него, просто зъбите са такъв цвят. И се реших да пробвам. Беше ли страх? Да. Но определено няма нищо страшно. Кое ти беше най-страшно? Защо се страхуваш? Най-страшното беше това изрязване на венците, което така предварително бях гледала и чела. Съвет не го правете предварително. Тоест да не гледайте клипчета, които пускат постоянно. Това беше единственото, което ме плаши. Тоест от самите пасети не те беше страх. Не ме беше страх. Изрязването на венците, за да могат да се нивелират. Да. Това беше много страшното. Добре, защо реши да дойдеш тук? Доста мои познати, стари шефове са ме съветвали за това място. Да. Това сега ясно да Доста клипчета съм гледала, доста снимки на промяната за един ден, която се случва и бях доста доволна. Добре, и сега как се чувстваш? Сега се чувствам много добре. Това, което очакваше, какво се случи, как се промени живота ти след това? Сега се чувствам много добре, усмихвам се много по-често. Някак, когато се погледна и харесвам какво виждам. Съседно Да, и няма абсолютно никаква разлика в храненето, в говора, дори начина, по който изговарям думите. Просто са бели равни, да. Веднага можеш да говориш, веднага можеш да ядеш. Супер! Много се радвам, много благодаря за доверието, че дойде при нас и въобще се съгласи да си кажеш отзивите. За нас това е много ценно, защото това дава увереност на много други хора, че могат те да направят промяна за себе си и просто да си променят живота. Не просто зъбите. Заслужава се определено. Много благодаря. Много благодаря.